Помните ли моето чудо? BB Miracle от My Healthy Fusion. Сега обаче идва в компанията на още два топ продукта. Биомаслото от мак подхранва кожата ви. Грижи се тя да изглежда сияйна и здрава. Оплакали сте се, че моят топ продукт изсушавал кожата. И те добавих биомаково масло, което нанасяте преди BB Miracle. За всички дами, на които кожата им е по-суха, могат да започнат рутината си с биомаковото масло и след това да продължат с BB Miracle, а той се слива изцяло с цвета на вашата кожа. Изравнява тена, грейва ви лицето с него, разбирате ли? И вие ще изглеждате като богиня. От My Healthy Fusion ви предлагат и една четка. Виждате как? Хоп, затварям си я и отстрани не ми излизат косъмчетата от четката. Браво на My Healthy Fusion. Страхотно комбо са направили. Има разлика, нали? Аз се виждам. А вие виждате ли?